Така, здравейте в едно ново видео. Здравейте и добре дошли в едно ново видео на Майнкрафт. Не какъв да е Майнкрафт, помните ли, че като играхме оцеляване Дядо Коледа епизод 1, сезон 1, сега е време да напиша епизода. Сезон... Чакай, какво? Това... Да, това не е нищо. Добре, значи... Оцеляване Дядо Коледа, сезон... Кой? Сезон 2. Това ще е сезон 2, въпреки че пише само сезон. Това е сезон 2. И... Цъкам ли? Цъкам. Миналия път обаче бях бета версия. Пък сега съм бета версия. Остава. Хора. Нещо тук чука. Где-то знам кое. Нищо не. Ето сега ще пусна и първия сезон. Може да гледате също в моя канал. Митко Прото Василев ме е каналът. Ето чуйте малко. Да. Не знам дали чувате, защото може да обличате звука. А пък ако ви е много шумно, а пак ако сте се го увеличили до края, да си го намалите. А колкото искате. Колко... Абе, какво ми стана, бе? Какво пише, бе? Не оставайте да гледате серия, добре. Да, пак ще си направим мостчето отпреди. Колко помните. И защо? Само това искам да ви питам. Защо един е на... Що? Тук на 30 показвам. Не знам, това ми е първото видео. Но защо има един дислайк? Сега ще ви питам се. Хора, аз сигурно съсила е там горе, където има сняг, защото миналия път взели май точно пак там. Те овци ми трябва да си направили голария, там видях още две вече. Хайде. Така ли пишеш ми те? Значи ме излъгаш, че ще ми да пишеш. Как вързи няма за това? Просто трябваше така да направя нещо. Ой, хора, на този сит май много яко е. Защото насам... Може да там някъде да се заселям, не знам. Не знам, този сит обаче ми много ме кефи. Така че, това не е сит. Просто трябва да напишете оцеляване за Дядо Коледа и сида, какъвто си го измислите. Обаче натам може да има кучета. Не! Щом има натам такива дървета, има и сняг по тях. Значи натам има снежен байон, така че ще видим натам. Парси, защо имам 4 филма, нали? Ми трябва 3. Нали? Имах 3, нали? Имах 3, аз невероятно ще продължа да се продължи извън кадър. Но не знам. Едрато го чакате най-вероятно в 4,5 или в 4 да го кача. Те да знам. Чакай само да напиша тук едно нещо. Чакай, то да се копае. Как се копае дърво, само това ви питам. Пред не напиша тук. Ще дойдеш ли да идеш? Ама аз не съм гладен, но ще.
Какво? Като си не гладен, като огладнеш, искам да слезнеш. Добре. И ти как така гледаш и на компютъра и това? Така. Аз ще не гледам на компютъра. Хора, колко минути става тук? Сега ще питам. Че 5, това не е добре. Трябва да го направим. Имам още 10 минути за... Не, имам още 9 минути за снимане, така че просто трябва да се погрижим за това. И май усещам, че нас сам има снежен пай. Ако го има наистина, се много се зарадвам, защото любиме ми баваме то. Казах, че любиме ми баваме този и онзи с дърветата. И това са любимите дървети. Тук... Окей. Чакай сега. Значи, чакай, да. Майко, аз май съм бил прав. Да, ама не. Само на планината има сняг. Пак ще тръгна насам. Чакай сега. Трябва да се направим така. Знаячийска маса. Тя не е много знаячийска, ама щом казват, че е знаячийска. Добре. Така. Добре, вече имам легло. Дай ми това. Ето тук ще взема това въглища. Тя въглища. Спирай, вече имам и въглища. Да имам и друго нещо. Чакай, малко бе. Това е хора, това не знам дали ще го чули, ама... Най-вероятно не, защото аз само трябва да го чувам. Дори и вие не трябва да го чувате, защото съм ги свързал с телефона. Да знам. Съкровището на никой. На пигленици, да, пиглените имат съкровище. Не знам това дали го знаете. Добре. Вече имам достатъчно. Въглища, но камък нямам никакво. Вече имам 2, 3... Трябват ми каменни инструменти. Защо ще взема? Така, значи, дай ми пръчка. С тази пръчка, така. Ай, готови сме. Хора, земетресение. Хора, земетресение ли има? Не, сериозно го. Някой кърчи ли, бе? Какво става? Хора, какво става, бе? Кърчи ли някой, бе? Съм на прозореца, ама
никой нищо не кърчи. Те да знам. Странно. Чакай пак да сложа слушалките. Колко? 10 минути става. Трябва още 4 минути. Трябва да ходя сега да спя. Ще взема и това. Лабите овци. Пак мога да се опитаме всъщност куче. Ще опитаме най-вероятно. Вероятно сега, като спра, ще се опитаме куче. Следващия път най-вероятно ще имам куче. Те да знам. Сега ям сурови пържоли. Майко, тук сега се спълнат много. Тук няма да идвам. Къщата ни определено пак ще е някъде в планина. Но къде или аз не знам. Така, къде да се изкатери? Аз нямам блокове, как да се катери? Да. Как ще се изкатери, аз не знам. Ако тук се опитам... така. О, аз съм паркурист. Ето за това минах онзи паркур. Чакай аз да спя. Как ще е далеч? Той пред те, той до тебе. Добре. Значи, чакай сега. Дай ми тъщото. Прямо го е така. И почваме. Е така. Така. Е така. Чакай сега. Да почнем как е така. Хайде де. Ох, какво не. Малко валя. Сутринта валя. Някакви неща валяха навън, къде да знам. Някакъв дъжд ли валя, къде да знам. Притеше на дъжд и сняг смесено. Не знам кое е това. Тук има нов сняг. Да взема ли? Ще взема, защото може да се направя. По-снежни човеци мога всичко да го покрия с блокове, после да го покрия с такова. Като снежния човек знам, че може да файден, обаче може да файден май, той пуска се май само в снежен байом или на снежна планина, да знам. Така че си взема много такова. Добре, колко минути става? Много бе. Видеята не са дълги. Съжалявам, ако искате мои са дълги. Ама де да знам. Майко! Се отрепя. Така. Ай, ще пада. Пада! Ще ме лава. Някакви кокошки се отрепят. Трепете се да се изпъриш. И то... тук няма нищо. Май сещам къде ще се заселя за сега. И хора, ни трябва клипа да става 15 минути, така че абонирайте се за канала, най-вероятно тук ще спрем. Къде ще се заседа ли? Добре, хайде по-бързо. Ще заселя ето на онази планина. Ще направя пак същия мост и се абонирайте за канала, лайкнете клипа, струшите камбанката и